Здравейте и добре дошли в Щастлива всеки ден. Аз съм Виргиния и от много отдавна искам да споделя с вас един много лесен ежедневен ритуал, който оптимизира техниката на освобождаване, на очистване, енергизира, вдъхновява и включва мощни положителни утвърждения. Обожавам водата. Вече съм споделяла с вас в няколко мои видеа за нейната пречистваща сила. И сутрин, когато влезем в банята, започнете да плискате лицето си с по-студена вода от обикновено. Студената вода има много благотворен ефект върху кръвообращението, помага и за борбата с млеките бръчици, но изчиства и очните дена. И докато плискате колкото се може повече лицето, колкото може повече пъти, на ум или на глас може да си казвате: освобождавам се от тревожните мисли, освобождавам се от лошият сън, освобождавам се от напрежението, освобождавам се от гнева, от страха. Всичко това, което понякога чувствате рано сутрин, особено ако не сте успели да си отпочинете пълноценно. В нашето забързано ежедневие много често ставаме с мъка и веднага се отправяме към кафемашината, за да отпием чашка прекрасно кафе. Но ако започнете да правите тази техника с по-студена вода сутрин, пробвайте 7, 21 дни, колкото пожелаете. След като кажете няколко такива освобождаващи фрази, както го чувствате, след това продължете да плискате лицето и да си казвате няколко от любимите си положителни утвърждения. Аз съм здрав. Аз съм спокоен. Аз съм силен. Аз съм енергичен. Аз съм успешен. Аз съм вдъхновен. Аз мога да се справя. Аз съм смел. И така освежени, погледнете лицето си в огледалото и се вгледайте в едно от очите си. Усмихнете се широко и си пожелайте един прекрасен, вълшебен ден, изпълнен с много хубави емоции. След това може да си кажете, че вашата прекрасна слънчева сфера ви обгръща и ви пази от всичко лошо и привлича само положителни неща. Може да правите този ритуал и вечер. Особено когато сте имали много напрегнат ден, влизайки вкъщи и смивайки ръцете си, наплискайте лицето си колкото се може повече с ледено студена вода и ще видите как някак си чувствате една естествена лекота. За дамите може би ще е малко по-трудно през деня, след като носят грим, но ако сте имали наистина тежки моменти през деня, тази техника, която е толкова лесна, наистина ще ви освежи. Тя е една своеобразна активна медитация. Измествате фокуса от напрежението и се чувствате добре. Водата е живот. А сега ви приканвам да сложите парченце лимон и малко джинджифил в своята чаша вода и да отпиете на малки глътки, като всяка глътка си представете, че ви носи още повече живот и енергия. Аз съм Виргиния. Абонирайте се за Щастлива всеки ден, за да ме подкрепите и да можете да чуете още вдъхновяващи материали, мои авторски медитации и текстове,
мисли, които са храна за душата. Желая ви прекрасен ден!